Добър ден, Жоро Игнатов, съм от съдебен спор. С нас се свърза вашата наемодателка Калинка Димитрова. Тя твърди, че преди една седмица сте я подгонил с брат. На мене може да ми викате проститутка! Може да ми викате може да се чуте да се биете с мен! Но срещу него няма да дам на никой да се кабрите с него! Ясна ли са? Готова ли сте да убиете човек за вашия любим? Да, готова съм! Вярвам. Ако той не е по-орък, казвам го пред телевизията! Глубен безсърдник, глуп, нахалник, глуп, глубен безсърдник! Къде му скачаш и ти? Ще направя смъртен! Да не дава Господ! Да не дава Господ! Разберете ми, че ще го направя! Да не дава Господ! Да не дава го! Няма да излезе! Ще направя всичко, как може бабчката да те спори? Напротив! Госпожо Димитрова, вие сте като един петел джинка. Не сте да убиете човек за вашия любим? Да, готова съм! Казвам го пред телевизията! Ще направя смъртен! Да не дава Господ! Да не дава го! Тя почна да вика тук. И мъжът дойде, значи, срещу мен се насочи. Неговата баба. А вашата баба? Да. Обърках бабите. Как бръмчи? Бръмчалка ли сте? Да, бръмчалка. А, Жоро, пред тебе имам ли мъже доведения? Госпожо Димитрова, бръмчалка ли сте? Не. Да, наистина. Не го отрича. Колко години сте проституирали? 10 години съм проституирала. Стоите пред обектива на Веско Сивко. Разбираш ли, бебе? Не го напали, че се вкарват мъже тука. Защо запалихте? А вие ми казвате, че аз вкарвам мъже. Глубен безсърдник, глуп, нахалник, глуп, безсърдник. Къде му скачаш и ти? Ще направя смъртен. Да не дава Господ. Да не дава Господ. Разберете ми, че ще го направя. Да не дава Господ. Да не дава Господ. Няма да излезе. Ще направя всичко, как може бабчката да те спори. Напротив. Госпожо Димитрова, вие сте като един петел джинка. Да, ако скачате, не бой. Госпожо Димитрова, вие сте като един петел джинка. Не сте да убиете човек за вашия любим. Да, готова съм. Казвам го пред телевизията. Ще направя смъртен. Да не дава Господ. Да не дава го! Госпожа Димитрова, струва ми се, че много ви обича, затова така ви брани. Не съм